Цункай бебето. И той гледа. Цункай бебето. Бози, Цункай бози. бебето. С косичка се роди, а? О, Боже, Боже. Браво! Браво! Има хубаво ушенце. С тук се правила форма. Ти обичкаш ли бебето? Колко Кажи, ти много обичаш обичаш бебето? Добре, ще пиш сокче, ма кажи, обичаш ли бебето? Не, ще падне бъде. Не. Ще го бъднеш. Сега ще мама какво ще налее. Кого обича Ади най-много? Кажи, кой обичаш? Кого Бебето, обича обичаш Адито ли най-много? бебето? Обичаш бебето? Да? Да. Кажи, Ади. А обичаш ли мама? О, пак ще го чух. Да. Ето го бебето. О, Боже. Мими. Отвори вратата. Браво! Не, я съм. Концерт. Ой. Безплатен концерт. Мамина душичка Хайде, гледа. пак ще го Мама, целувам. кажи да отвори вратата. Тихо да. Се разправяме да се. Мими, отвори вратата. Оле, браво! Айде, стига толкова. Стига толкова Браво. бебето и то се чуди какво става. Браво, Ади, браво. Най-обичаното бебе. Какво е? Кой е това? Кой е това? Кажи, бебе. Не, погали го, погали го Алекс само. ли е това? А, не, стига вече целувки. И той се обърна, стига вече целувки. Браво! Браво на Ади, браво. Ай сега цункай мама. Мама се цункаш ли, мама? Той иска тебе да Дай мен цънка. да. Цункай, Цункай маме. мама. Мен цункай. Някой тропа. Се цункаш ли Мен мама? ще ме цънкаш ли? А? Ще ме цънкаш ли мен? Първо мама. Айде мама най-напред, мама. Дай цунка. Дай. Не, бебето. Мама. Мама. Всички цунка. И бебето. Стига вече бебето. А мен ще ме цънкаш ли? Цункай, Валя. Цункаш ли, Валя? Айде, Цунка, Валя. цънкане. Ай, Дай цунка на цункай, Валя. Валя. Браво, браво. Браво, Нади. Много добри черта, Ади, бе. Много добре. И сега сокче ще Сок. пием Погали всички. бебето. Айде, погали бебето. Кажи, Айде, о, бебе.